Нека да представя и аз любимите домати. Ето ги тук. Току-що ми премина дъжда. И да, не са зле така. Ето има завързали малко цвят. Тук всичко започва добре. Ето и нататък има. По моя любим обичай, нали, да правя джунгла от домати, те да се изтрепват, кой да се качи по-високо, кой да направи повече цветя и домати. Ето тук какво наблюдаваме. Това са репички, това е магнаноса, това си мисля, че е риган, ама не съм много сигурен така. Имам един проблем. Проблема е, че съдих и моркови. Обаче, ето това са салати. Обаче морковите изобщо не мога да ги намеря. Ама въобще. Така е. Това е.